Здравейте на всички българи, аз съм Мило Георгиев и представлявам два сайта Matrix AAA.org, matrix3osmici.org и gematri.com. Gematri, какво означава Gematri? Gematri като дефиниция всъщност означава геометрия. Ние с това се занимаваме последните 5-6 години в доста интензивен план и аз вече започнах и реших от днес, в този така по-интересен ден в българската история, да почна да излъчвам YouTube видеос на български език. Днес е 9 септември, знаем какво означава този ден за България. За много хора беше доста неприятен. Но така или иначе остава в историята. Това е част от историята. И аз затова на този ден, понеже знам, че има хора от двете страни в България, реших да почна да правя видео в YouTube на български език. Искам да поздравя всички братя и сестри по света around the world. Бог да ви пази, Бог да ви дава светлина. Знайте, че източника е само един, независимо под каква форма се появява той. Ние като православни християни отправям апел към всички да пазим нашата култура и нашата религия. Да се помолим на Господ да ни благослови всички и да дари Неговата голяма любов в нашите души, така че да можем всички да получим едни добри карми. Като говоря Господ, имам предвид източника. Като говоря за източника, имам предвид да молим за сътворчество, за да работим заедно. И молим за помощ, за градивност, съзидателност и иновация, да се изпълни всичко това, което искаме ние. И накрая казваме, че това е в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Светия Дух е много важна част от нашите молитви и трябва завинаги да остане важна част от нашите молитви, защото енергията, която ни дава източника, особено на българите, които са родени в България и които и са в България, е под тази форма. И така ще се приеме най-добре в нашите сърца. Всякакъв друг видове форми, измислени течения и така нататък, няма да бъдат прияти по същия начин. И това ви го казвам, защото аз не съм специалист по религиите, занимавам се с финанси. В България съм завършил строително инженерство, в Америка пристигнах 1991 година и то в Бостън. Роден съм 100 години след Дънов, което също е много интересно, и той първо отишъл в Бостън и аз отидах в Бостън. И виждам така една алармираща, да не кажа черта, но един алармиращ елемент, който се случва в момента в религиозния и културния живот в България, да се опитват да се налагат чужди религии, чужди виждания, което е сериозен проблем. Значи Дънов се опитвал това да го направи още в началото на миналия век и не е успял. Той е методист. Това е завършил. Но не е успял да прокара методите и вижданията на методистите в България и заради това е създал така нареченото Бяло братство, което не е нищо повече от едно масонско движение, защото се занимава с окултизъм. Аз разбирам доста от масонство, защото имам доста добър личен приятел, който е с инициали D английско, В българско,
33-та степен масон, който държи жезъла на Масачузетската бостонска масонска ложа. Почти всеки ден. Така че аз черпа от извора и ви казвам, че езотерията е нищо повече, освен практикуване на окултните знания на масоните. А ние трябва да се придържаме към нашите си канони. Нашите светии и техните тела са едни божествени храмове на Господ. И ние никога не трябва да ги забравяме в нашите молитви, за да можем да получим енергията, която източника ни дава. С това ще завърша моето така представяне. Сега ще обърна камерата на телефона към компютърния скрин, защото искам да ви запозная какво правим ние и с какво се занимаваме. Благодаря за вниманието и се надявам да се видим отново в друго видео. Молете се на Господ под формата Отца, Сина и Светия Дух. Нищо повече не трябва да правите. И така ще получите точната енергия, която е необходима за българските географски ширини. Сега, с какво се занимаваме практически ние на практика? Аз се извинявам така за лошото качество, но в момента имам лек проблем с компютърната камера и затова ползвам телефона. Значи, аз в Америка се занимавам с финанси. Работил съм на Уол Стрит 8 години. Имам пълни финансови лицензии. Работил съм на международни след 2001 година, когато паднаха близнаците. Минах към корпоративно финансиране. Имам интересни сделки в финансите. Но моето внимание беше привлечено от така едно стартирано течение на науката гематрия в Америка. Много от американците почнаха да се занимават с окултизъм и да се опитват да разкодират матрицата, в която живеем. Какво представлява гематрия? Гематрията като дефиниция е еквивалент на геометрията. Значи тя е практикувана още от стари времена, шумерите, гърците и естествено евреите. Без тях никъде не може. Те навсякъде се бутат. Значи, ние така трябва да благодарим, че гърците са ни съседи и да черпим повече от това, което те са писали и са правили като култура, като знание, като математика. Като всичко. Шумерите, гърците и евреите са изучавали математиката в детайли. Нали, знаеме за Питагор, Питагоровата теорема и така нататък. И по-нататъчно са използвали тези математически науки да открият и да изградат фундацията или основата на модерните науки. Но модерната наука. Всъщност, какво представлява гематрията? Най-елементарно да ви обясня. Това е казано на английски numeric equivalence of letters. Какво значи това? Стойностния еквивалент като число на буквите, думите и фразите, за да можем да разберем какви скрити съобщения те ни предлагат за кодирани на матрицата, защото не е абсолютна тайна, че ние живеем в матрица. Дори един човек като Елън Мъск, който е главният акционер на Тесла, предполагам в България знаете кой е Елън Мъск, ако не знаете, направете един сърч. Той направи така едно интересно интервю 2016 година, в което каза, че ние живеем в симулативен свят. Всичко е една симулация. И на въпроса какви са процентите, че ние не живееме в така наречена симулация или изкуствен свят, то отговоря
1 на 1 милиард, че ние не живеем. Тоест всичко е закодирано в матрица. И оттам нататък, като го погнаха, съответно, вече не е изпълнителен директор на Тесла, предаде властта в компанията и така нататък, защото нещо почна много да приказва. Но така са нещата в свободната страна. Който много говори, му запушват устата. И по същия начин, както виждам, и в България се движат нещата. Положението ние виждаме от тук, че е доста зле. Имат всички нашата поддръжка с помощта на Бога да се променят нещата за по-добро. Но едновременно с това ние като българи трябва да направим всичко възможно и да се борим с зъби и ногти и с последни сили да запазим така нашата православна религия и нашето православно християнство, което е велико. Днес, не случайно почвам днес видеопродукцията на български език. Днес е 9 септември 2020 година. 9 септември е един интересен ден в българската история. Знаете, че комунистите дойдоха на власт и то стана не без помощта и не без вижданията на така наречените езотеристи, които с тяхното виждане, чрез хора като Дънов, който ясно и категорично казва с неговите писаници и с неговите писания, че хората трябва да обработват кооперативи, всеки абсолютно трябва да работи, нищожността на частната собственост, едва ли не, че църквите са излишни, по-добре да отидете да се молите при една вдовица, отколкото да отидете на църква, което за мен е един абсолютен и пълен абсурд. И де-факто тази така наречена доктрина, която идва от Карл Маркс, беше наложена в България 45 години. 145 ми е много просто. Думата езотерик има еквивалентно валю 45 и 45 години беше комунизма. Езотерик е също свързано с масонските движения. Базата на тези така наречените Freemasons или свободни масони контролират света. Но това е друга тема. Сега да видим какво ни предлага днешния ден, което е много интересно. Тук е нашата базова програма. Съжалявам, че се получава се нещо като слънце, естествено, нали, говорим за слънцето и то се получава включи се светкавицата. Ето ви днеска базовите кодировки на деня. Ние всеки ден правим нумерология за деня. Както виждате, числото 117 на днешната дата, като напишеме на английски September 9th, 220 или 9 септември 2020 година, това са стойностите на това изречение. Виждате, че 117 го има 3 пъти, което е изключително интересно. Знаете, че 117 е 11 юли. На 11 юли е роден Дънов. Кажете сега, това съвпадение ли е или не е съвпадение? Това си е просто част от матрицата. Да не говорим друго, че като събереме нумерологично 9 септември датите, пак се получава това нещо, пак се получава този сбор, но така или иначе аз не искам да критикувам дановизма като цяло, защото той все пак покрай окултните науки, които са дадени от гърците и от шумерите, е дал доста интересни концепции за живота и специално неговите послания и неговите пожелания как трябва да се държат хората като християни са изключително полезни и трябва да се следват. Но до там. Те не трябва да стават религия, защото ако станат религия, те са опасни. Това мога да ви кажа със сигурност. И искам да помогна на доста заблудени хора, които просто така повърхностно гледат на нещата и не са ги изучили както трябва. Но това пак е друга тема. Следете редовно нашия сайт gmatri.com. Ние като завършим сайта, който в момента има вкарани 25 000 като пари, беше атакуван от хакери още преди да го пуснем и беше разбита доста сериозно инфраструктурата вътре. Значи явно много не искат ние да говорим за гематрия и да разкодираме. Но както и да е, дайте да видим допълнителни кодировки, които ги има днес.
нали, днеска все пак е една дата, която е интересна. И аз исках да видим дали... Момент само да видим какво има тук. Само да направим, да поискаме така. December 9 to 19. Така. Нумерологията на 9 септември като дата. Ето ги, аз ви ги слагам, за да ги видите. Значи 9 септември има днеска кодировки 70, 222, 58, което е свързано с масони, 144, което означава време, 156-то цяло число е 911, което ние в нумерологията го отчитаме за фатално, защото на 11 септември или 9/11, както казахме в Америка, срутиха близнаците и беше най-големият терористичен акт в Америка, който беше inside job, но това вече е друга тема. Така че не случайно на 9 септември, както виждате, това не участва годината, когато изчисляваме кодировките. 9 септември, независимо коя година, има тази кодировка. Т.е. нещо лошо трябва да се случи и действително тия 45 години, които последваха след 9 септември 1944 година, бяха години на комунизма. Така, ето още интересни кодировки за деня. Значи имаме кодировка 56, като напишеме 99, защото е 99. 56 е интересно число. Аз слагах в някои други YouTube коментари за 56, че то е свързано и с коронавирус, свързано е с екзотеризъм, свързано е с масони и така нататък. Така че това правим ние, нали, сравняваме кодировките за деня и после търсиме интересни събития, които съвпадат с тези кодировки и виждаме дали те са закодирани спрямо деня или не и какво означават. Ето това е нашия сайт, така в по-големи подробности. Проблемът е, че качеството не е хубаво, за което се извинявам. Сега тук имаме една така наречената Hebrew Table of Numbers, която сега се опитвам да я отворя. Ето, отворих я да се види като начин. Какво представлява това? Това са значенията на всяко число. Откъде сме ги взели тези значения? Това е изключително важно. Ето, имаме ги тук. Примерно да кажем 44 е Далет in Hebrew. Ето го. Или означава врата, свързано е с 72, 73, 434. И то си има различни значения. Колко пъти се е срещало в Библията и така нататък. Какво означава числото 4? Числото 4 означава, че двойката, която е къща, има врата, която 4, през която врата можеш да влезеш и можеш да излезеш. Ако вратата е отворена, тогава човек може да види други светове. Освен това, четворката представлява сегашния свят в това време. 4 е равно на 2 по 2. И по този начин ние всъщност разкодирваме света. Откъде сме взели значенията? От най-стария асиро-вавилонско-еврейски лексикон, който за разлика от Библията, която е била променена доста пъти, се пази и се прехвърля през годините. И то така сериозно се прехвърля през годините, но се запазват значенията на числата, което е важно, без да се добавят нови. И ние за наше щастие го имаме това нещо като описание. И по този начин разкодираме нещата. Това е накратко какво правим ние в момента. И извинявам се за лошото качество, но като правя камерата, ще направя допълнително видео. Явно светлината, която се отразява от светкавицата, свети като слънце и ни изпраща така едни интересни кодови сигнали, една хубава положителна енергия. И с това смятам да завърша представянето на какво правим ние и с какво се занимаваме.
Благодаря ви за вниманието и отново така излизам с един голям апел към всички българи по света. Пазете се, внимавайте какво четете и какво ви предлагат. Ние на първо място сме ортодоксални християни. Бог да ви пази, Бог с вас и нека Бог дари много любов във вашите сърца.